Честно казвам, аз бях много социално уморена и малко бях настрани, много срано, че бях с Круто тогава. Тогава се събрахме и отидохме заедно, хема ли да ме видят, да си поговорим. Но пък от някакви хора, честно казвам, усетих много странно поведение. Тук сега си говоря, искам аз от началото си говоря и ще си го кажа. Усетих абсолютно, някакви хора дойдоха и ми казаха, ама ти сега какво? Тук си се върнала от Red Bull и какво очакваш хората да те поздравят? Да се клонят. Да се клонят. Аз съм човек, честно казвам, просто уморен. А те са решили, че им се надуваш? Не знам що. То може би наистина човек, като застане някакъв такъв гледа идиотски, както съм била аз. Може би наистина някой така го е възприемал. Чизмурен как да гледаш. Ама който ме познава, знае. Който не говори. Често казвам, говори такива неща. Няма как. Всеки възприема по различен начин. Но това, което помня като енергия, че излезнах и малко го имаше някакво ново напрежение, като да не танцувам. Аз наистина не исках да танцувам, честно казано. И си говоря с Круто, говоря си с приятели. И те ми казаха, Трикстър, тогава ми каза, Габи, за първи път виждам и отстрани, той нали ме наблюдава. Какво е, излизаш на сцената да танцуваш преди всички, нали, повече нали, са пласкали, гол, давай, искай фи се дрън-дрън. А сега една тишина. А, никой не те подкрепя. Защото съм се върнала и ара сега да има тази колко е дигнала. Как аз ще дигна за една седмица, бе, бро? Да, те искат да презявят цено. Аз съм уморена едва ли не би трябвало да цъкам, честно казвам. Това е според мен лека завист. Еми, навярно, честно казвам. Дори без да искат. Да, то е несъзнателно. Аз никой не съда и никой не опреквам, защото тя се случва, това е в БГ, това е тъпото, че един като се прати някъде да отиде, вместо хората да са, да му дадат любов и подкрепа, малко става нали, тази завист,